Оп. Здравейте, продължаваме с това как, къде и с какво да ловите пастърва, как да я пуснете и всичко за пастърловия риболов. Предполагам, че втората част ще ви е много по-интересна. Това е какви примамки да използвате, видовете примамки, как да ги водите и тъна, и тъна. Тук съм взел няколко кутии, които ще разгледаме. Може да не разглеждаме всичко, но поне да видим някои основи. Като за старт ви е напълно достатъчно да напълните една ето такава кутийка. Така, да започнем с най-лесното за водене, което препоръчвам за начинаещи, това е въртящата блесна. Ето, въртящата блесна, те са много хубави, могат да се водят по и срещу течението. Марката е на Panther Martin. Така наречените пантерки. Ето как изглеждат. Къпковидно тяло, така че да може да се върти блесната леко по-широко. Наистина са убиец за пастърва. И кефал също. Ако нямате никакви примамки и тепърва започвате, може да използвате, дори може да тръгнете само с такива. Взимате си различни цветове, различни размери. В един от предишните клипове има какви цветове да изберете, може да го видите. Сребриста, златиста и медена, това са ви основните цветове. Вече може да си взимате с синичко, с жълто, с червени точки и така нататък. На всеки му кълве на различни неща, но едно е сигурно, цветът при пастървите има значение. Това е мое лично убеждение, аз съм почти на 100% сигурен, че това е така. Ще говорим за него в отделен клип. Тоест имаме първата и най-елементарна примамка за водене, както казахме, е блесната. Трябва да си вземете въртележки. Има и други брандове блесни, и други марки, по-евтини, по-скъпи. Това пак си е въпрос на лично предпочитание. След въртележката най-лесна за използване е клатушката. С нея може да експериментирате малко повече. Здрасти, Боби! Здрасти, мама! Ева тука! Ето е един малък пастърваджия! Надия! Има ли куки? Има куки. Няма да пипа, защото има куки. Само тази джиба. Само тати пипа, точно така. А ти какво ще пипаш? Ти е без куки, силиконите. Къде си ти силиконите? Отиди да вземеш силиконите за бас. Сега ще ги дам да си играеш силиконите за бас. Че не иска да останеш. Боби, взимай силиконите натам. За да завършим този влог, ще жертваме някой от басовите силикони. Но какво да се прави? За съжаление се разделих с някой от басовите си силикони. Но да продължим тук за клатушките. Клатушките са от 2, примерно може да бъдат от 2-3 см до 5 см максимум. Не е необходимо по-големи, не са необходими по-големи клатушки за пастърва. Цветовете са различни. Примерно розовото с годините се е доказало, че доста добре влияе на американките. Както и на балканките. И балканки съм хващал с розов цвят, дори и с розов воблер. Ето, може да си ги слагате в несесерче, моите не са от най-подредените в момента, доста съм ги разхвърлял. Японските клатушки се продават с лека тефлонова кука, която е без контра, за да пак всичко се прави с цел да не се наранява рибата и по-лесно да може да се освободи. Откачанията не са много повече отколкото с контра, ако не се чувствате сигурни, може да си ги смените. Ето тук пък има такава блесна, за която ви говорех. Но с перушинка. Това не знам колко полза и колко помага и колко не е всъщност, но има допълнителен атрактант към примамката. Други примамки, които съвсем наскоро пристигнаха в България, са данчовци. Нещо средно между цикада, джик и блесна. Наистина много интересна примамка. Не е много скъпа. Горе-долу на цената на японска оригинална клатушка е. Води се доста лесно. Постига се голям кастинг с нея, както с клатушката.
И още едно оръжие, което може да включите в арсенала си за пастърва. Как водите клатушките? Въртите, може да въртите равномерно и клатушката играе. Съвсем са зимата трябва да си вземете клатушка с ясно изразена игра, която съвсем бавно-бавно да водите, така че рибата да може да, атакува. Сега са с забавен метаболизъм и са доста, доста по-бавни и пасивни. Другото, което може да направите, е да направите 2-3 оборота, след това да направите пауза, да спрете да въртите за 1-2 секунди, при което блесната прави това движение. Както тя си се лъкатуши така, при пропадането, като спрете да въртите, тя почва да пада леко така надолу и пак да играе. След това пак така и имитира ранена рибка. Това също е важна техника и вече другия начин е така с твич на върха. Просто с въдицата съвсем леко правите това движение. Цък, цък, цък. И придавате тази агресивна игра на клатушката. В момента не е нужно толкова агресивно водене, така че може съвсем лекичко, така че да притреперва на място. След това пак. Твич, твич, пауза. Твич, твич, пауза. Твич, твич, пауза. Чичави Гоши от почивка го е казал. Един от ефективните методи, примерно за миналата година в ледените води, как успях да хвана само аз риба, с suspending воблер, който се води супер бавно в най-дълбокия вир в реката, който аз познавах, беше по същия начин. Цак, цак, цак и пауза. Пауза от 2-3 секунди. И след това пак. Twitch, twitch. Twitch, twitch, twitch. Просто прави едни отблясъци и по-силни вибрации във водата по този начин. Пастървата го забелязва. След като направите 2-3 пъти това движение, удара беше почти мигновен. На паузата тя вижда, че рибката е нещо болна и е спряла, и на паузата го атакува и го взема. Минахме въртележките, минахме клатушките, сега идваме на воблерите. Ето какво представляват воблерите. От 3 см примамка до 5-6 см са ви напълно достатъчни с воблерите като за начало. Разцветките пак са сребристо, златисто основните, цвят американка, както и цвят балканка. Ето. Това между другото е много интересно, този воблер, вече този воблер, който го имам цвят балканка, не се внася в България. По погрешка бранда Jackson ги прати на вносителя. Те са за френския пазар. Този цвят е само за френския пазар. Те са си го измислили и не ни дадоха да го внасяме повече. Като един от основните цветове за воблери е балканката. След което ние си направихме собствен цвят, който да наподобрява българска балканка. И вече е разработен. Има я първата мостра, тя е в мен. Сега ще ви я покажа, by the way. Мога смело да твърдя и да кажа, че нашия цвят направо пръска цвета на франсетата. Това е, мисля, че за първи път се случва японци да направят специално за българския пазар воблер. Тоест не воблер, ами цвят техен. Ето го какво представлява. Може да го видите. Цвета тъмен гръб кафяв с оранжево коремче, с холограмно фолио и много характерни точки, които ще ви ги покажа на close-up, за да може да ги видите. Вкарали сме малко петна от въченските пастърви, както виждате, с големи, големи точки, червени, с бяло около тях. Вложи се доста старание в този цвят. За съжаление все още не е наличен. Мисля, че ще дойдат март месец. Аз държа единствения, който му изправя на куката. Аделин го взе да го тества на някакво платено за американки и го е се втосал. Така, да си го прибера. Така, толкова за цвета балканка. Другия цвят, който е сребристия. Има различни цветове, има доста голямо разнообразие. Общо взето, рибките, които имитират, трябва да са такива рибки, които ги има във водоема.
Пастървите са карибали, така че може да си вземете цвят американка, цвят балканка и любимото блюдо на пастървите е цвят лещанка. Лещанката е там, където ги има. Тя е малка рибка, с която пастървите се хранят. Воблерите биват няколко вида, потъващи, плаващи и съспендинг. Аз лично предпочитам най-много съспендинг воблерите. Боби, ти кои предпочиташ? И ти съспендинг. Ще дойде пицата, спокойно. Не веднъж съм казвал, че аз предпочитам съспендинг воблерите. Какво означава съспендинг? Да обясним пак на тези, които не знаят. Съспендинг воблер е воблер с неутрална плаваемост, общо взето където го оставите и той там застива. И стои и не мърда. Нали, според зависимост от температурата на водата, може да потъва бавно надолу или да изплува леко нагоре, но общо взето стои на едно място. Докато също подходящи са и тези, които използвам, са потъващите. При тях вече като е силно течение, може да го пуснете, дори и да го държите на едно място. Той пак играе като suspending, смисъл на задържане. Това може да го правите и с другите воблери, като ги пуснете в течението, да играят на задържане. Успешен метод е да задържате воблера. Тоест, какво правите? Мятате го в струята вода, която е с течение и задържате воблера на едно място. Евентуално до укритието на пастървата, камък, дърво или нещо друго и така държите воблера на едно място. Може и леко да придърпвате така, че да играе, но да стои на едно място. Така пастървата продължително време следи примамката, че няма сила да премине през течението или че наистина е лесна плячка и я атакува. Това е другата техника, която може да ви донесе успех. При мудни риби. Също може да правите и с въртележката, ако течението го позволява. Освен купешките, имам и доста хендмейд воблери. Виждате колко са красиви хендмейд воблерите. Това е Ванко Крафт. Имам и на много други български майстори. Те са по-скоро колекционерски. Ето ги виждате. Това, че са хендмейд, не значи, че са по-малко качествени. Изглеждат наистина уникално. Те са ми по-скоро колекционерски. Наистина доста красиви примамки. Това са за големи пастърви. Това са ми кутиите за едри пастърви. И още една кутия, която е... Имам и още една кутия, които не се побират сантиметр, които не се събират 7 сантиметровите. Тя е за съвсем едряци. Ето тук какво има. Ето и тук. Това са ни любимите воблери за едра пастърва. Pointer 65 SP с допълнително подсилени куки, така че да може да издържи и дори да удари някакъв звяр 10 кг, да може да го издържи. Иначе се случва това, че куките се изправят. Вече поговорихме за това къде може да намерите пастърви, каква въдица да използвате, за да ги хванете и какви примамки. И сега е най-важната част, какво да правите след като уловите първата си пастърва или вече след като сте хванали пастърва. Първото и най-важно нещо е, на доста хора им се струва, нали, много педераско, много вие от зелените човечета ли сте, или много веганско, но хубаво е пастървата, така правят цивилизованите държави. Мисъл, не се подиграват с рибата, която им доставя удоволствие, е просто си темперирате ръката. Темпериране на ръката означава просто да си потопите ръката във водата, така че да изравните температурата, а не с суха ръка да хванете, примерно вие както сте 36 градуса, да хванете рибата, която е 6-7 градуса. Това за нея означава все едно вас да ви полеят с 100 градуса вода с една кофа да ливнат върху вас. Усещането не е приятно, пастървата дори може и да умре от стрес и ако я сграбчите с ръце, дори може да доведе до фатален край. Затова е хубаво, ако искате да дигнете пастървата, снимате с нея, мокрите си ръцете, дигате за снимка, снимате се и след това веднага по най-бързия начин я пускате обратно. Смисъл, смятайте го така, че не я дръжте по 5-10 минути извън водата, за да се снимате с нея. Сметнете го колко вие може да издържите с затаен дъх, все едно сте под водата, толкова горе-долу и една риба може да издържи.
Това не са някакви такива измишльотини. Шанс, който да оцелее рибата, защото има много catch and release-ери, които, нали, убиват рибата. Сега нормално е да куката да е влезла някъде вътре, да я разкъсала хрилете, въпреки това закона не ви позволява да я взимате, пуснете я, може и да има шанс да оцелее, дори да не оцелее, нямате право да я взимате, защото може да бъдете санкциониран, да ви вземат такъма и да ви напишат дебел акт. Пастърловия риболов е за удоволствие, за съжаление заради вкуса на месото, повечето реки са обезрибени. Много хора нямаше да са видяли пастърва, включително и аз, дива балканска пастърва, ако не се зарибяваше ежегодно. Тепърва предстоят събиране на пари за зарибяване. Всяка година се събират, пускат се може би по 20, 30, 50 хиляди риби общо и това е от хора, които са дали лични средства. Използват си личното време, пренасят огромни чували през пресечни терени само и само да зарибат, да има какво да се лови. Лесна е за излавяне, както ви казах, и доста лесно се излавя, особено в малките реки. И затова са необходими тези зарибявания. Всяка година се пръскат някакви луди пари за зарибявания. Естествено, държавата нищо не помага от тези билети, но няма и как да очакваме да зарибява държавата. Все пак даваме 25 лева за годишен билет. 25 лева в сравнение с другите държави, които там билетите са космически. Е, нали, смешно и заради това няма как да очакваме нито яра да пази рибите, нито да се зарибява. Представете си какъв приоритет на държавата е да си опази рибното богатство. Тя не може да си опази хората да емигрират и да им създаде нормални условия за живот. Представете си как се грижат за рибите. Така че това зависи изцяло от нас. Има организации, които защитават вече водоеми, които фащат мрежари. Това ще говорим в друг отделен клип. И така, общо взето е това. Не изяждайте мечтици. Приятен пастървов сезон. Успех на всички. Много трофеи. Много върнати риби в водата. И до скоро. Ако това видео ви смятате, че ви е било полезно, ударете по един лайк. Задължително се абонирате и натиснете камбаната. Това е. Чао от мен. Ако искате още такива видеа, напишете го в коментарите. Ако имате някакви въпроси, също напишете в коментарите. Айде!